Здравейте и добре дошли на следващия епизод на Minecraft Build Battle, където темите са жираф, футбол, фери, глоув и флай. Нека бъде жираф. До сега не съм правил такова създание, ще бъде интересно. Чакай малко, футболът обаче рязко печели. Добре, ще правим футбол. Значи, трябва ми трева. Това ми трябва като основа. След което трябва да разграфя терена. Нека бъде с сняг. И сега, това е средата, което значи, че да речем гол линията да бъде до тук. Ето така. 1, 2, 3. 1, 2. Оп, 3. 1, 2, 3. Ето така. Бум. Ще направя само едно наказателно поле. Няма да има голямо малко, защото няма да има място. Така. За жалост няма да има място обаче и за публиката. Колко блокчета го направих? 2. 1, 2, ето тук. Така. Две. Супер. Издокарах го. Ще направим Олд Трафорд. Само че ще бъде Нью Трафорд. Направен с сняг при това. Озови ми се свят. Еле мале. Толкова много бяло. If you know what I mean. Това е 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Аз с това ли го брих? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вуала. Мале, ми то наказателното е почти до центъра. Е, няма що. Много малък терена. Трябваше повече терен да са ни оставили. Тук ще бъде центърът, maybe. Ето така. Е, ще стане екстра, бе. Нищо му няма. Няма да слагам и на тук. Ето така само. Бум. Готови сме. Сега е времето да вдигнем и вратите. А така. Еми супер ще стане нашето игрище. Опа, не! Бързо. Това не знам дали... Е, това не трябва да го има. Така. Супер стана. 1, 2, 3, 4. Нямам време да добавя и хората. Това ще бъде проблем. Защото аз трябва да добавя и хора. Аре бе, служи се бе! Пион мръсен. Едно, две, три, едно, две, три, едно, две, три, едно, две, три. Бум. Така. Готови сме. Това как се казваше? Стенд, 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 стенд. Къде беше? Темит. Ето го. Армор стенд. Оле-ле, мале. No time, no time, no time. Зомбита. Срещу хора. След това ми трябват... трябва да ми боядисани обаче. Одем. Няма да имам време. Чакай бе! Не. Не. Искам това за глава. Всъщност може да си избера цвят. Само че искам за това да си избера цвят. Аха. Къде бъде бяло.
Пум. О, не, но тайм, но тайм, но тайм, но тайм, Димитри. Давай. А, добре. Все пак успях да сложа вратар и на двете врати. Така. Сега, както се разбрахме, няма да гласувам, понеже когато гласувам помагам на другите, го другите не гласуват за мен, аз сгубя. Така че ще бъда гадняв. Сега някой ще е направил нещо, което ще спечели и ще бъде много просто. Тук не виждам. Този човек дори няма ръце, бе, брат. Имаме топка, която дори не е кръгла. Това по-скоро ми прилича на Орео. Бисквитките с мляко. Тук имаме маймуна, която дори не е маймуна. Вау. И пак е направено. Добре бе, направете топка! Горе-долу. То не може да се направи кръг в Майнкрафта, не, ама всъщност може, ако е направено твърде голямо. Онова сигурно ще спечели. Тук някой е направил американски футбол. То наистина тази тема по-скоро може да се разгледа като американски футбол. Защото реално сокър е футболът, който ние знаем. Тук няма очертания, няма нищо. И добре дошли на този грандиозен футболен матч, където играят хора срещу зомбита. Вау! Дали ще спечеля? Оле-ле, мале, каква е тази врата, бе? То е невъзможно да се вкара гол на това нещо. Човек е по-голям от нея. Вау! Това да не е от тия детските, а? Ноуп. Брат, мрежата не е от дърво. Поне се замисли! Така. Още колко простоти следва да видим. Тук имаме стадион, който обаче няма нищо. Еми, моето заслужава поне в топ 3. Поне аз така мисля, пък искам да напишете в коментарите какво мислите. I don't know, I don't... Ко? Това последното не мога разчита какво искал да напиша. Що за бога е това, ми обяснете. Е, само може да се направи топка, но не се сетих. Охо, този пич е стигнал да го направи. Интересно, как е стигнал? И защо не е наслагал глави, а не е наслагал само дрехи? Щеше да му се получи много по-яко, ако беше наслагал глави вместо дрехи. Тук имаме Тетрис. Добре, че е разбрал темата този пич. И... Това нещо спечели! Моето е на пето място! А вие побъркахте ли сте? Добре. Исках да бъда поне в топ 3. Но мечтите ми, за жалост, останаха само в сънищата ми. Няма значение, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и речи бяхте. Бай-бай!